boss. Round one. Some boss. Fight! Всички кулдауни. Сияре, бе. Се насрахме, еби му мак. Значи, слушай са... Five. Round two. Fight. One. Три, две, едно, гол. Я в босс, боса. Три, две, едно, гол. Как умираш, бе? Няма кой да не има дига чур. Как да няма кой да не има дига чур? Кво да ма дига с нова ресурси, бе, човек? Еми ще събереш, и тук бе това не трябва от деми, че е сега посъбирай ресурси за последна фаза. Посъбиранка. Ето, да събирай си, колко искаш. Други опит. Марка след 3. Run to green. Пред зад по инферналите.
ресурс. Назад. Run to purple. Спред из Infernal. Изсукнете го малко. И пустете рор след това. Спред. Run to yellow. 4. 3, 2, 1. Лене, назад да ни бутнеш. Тоест напред да ни бутнеш. Ти пак напред искаш. Прайте. Инферно ли спред? Не ти го малко. Но перко ще умреш, има много стако имаш. Марки ще има след 3. Марки? Я бързо. Run to green. Инферно ли спред на всички селета? Удаване по-вече. Втори почвам. Кондуйте, внимайте. Далече. Разделете ги това са. Бой, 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 бой. Персонали и е колко удални. Денс. Звездите убийте бъде. Звезда. Отзад. Сколко ни е път? Отзад. Без паника. Марки. Run to purple. Рис. Не го бих по-сърф. Риснете ме, риснете ме. Бийте само... Риснете ме. Я само босса, не го бийте сорса. Бийте само босса, не го бийте сорса. Само босса, след това има конденс. Пуснете ми будус. Усвете го до... да... Кондуит. Кондуит ще има. Инферно, само бой, бой едко боса, спрети бой едко боса. Добре, бе, можеш поне това да не взявяваме. Добре, аз не съм тия марки. Дайте, бой, давай, браво! Браво!